Силата на вярата, лектор, медиум Дивалдо Перейра Франко. Сега даваме думата на Дивалдо и темата Силата на вярата. Скъпи мои сестри, скъпи мои братя, нашите най-добри пожелания за мир. За съжаление не можахме да дойдем тук на време. Когато тръгнахме от Мюнхен до Цюрих, имахме проблеми с задръстванията, което изключи точността, защото ние сме свикнали да присъстваме поне един час по-рано. Този път това не беше възможно, затова се извиняваме. Когато говорим за вяра, трябва да размишляваме върху естествената увереност, която съществува във всички създания. Алън Кардек в Евангелието според спиритизма, в една красива страница, засяга изучаването на вярата. Като прибягва до някои притчи от Исус. И забележителният кодификатор на спиритизма, когато анализира вярата, говори предимно за естествената вяра. Вярата може да бъде или човешка, или божествена, защото идва в крайна сметка от онзи, който е нашия върховен отец и създател. И Алън Кардек задълбочава въпроса за вярата. Показва, че вярата може да бъде наложена. Старата вяра, традиционната, също така наречена сляпа вяра. И другата, придобита чрез логиката, чрез разума, наречена рационална вяра. Съвсем правилно Алън Кардек избира като образец на парадигмата на спиритизма следното мото. Непоколебимата вяра е само онази, която може да срещне разума лице в лице във всяка човешка епоха. Забележителният кодификатор се опитал да проникне в ядрото на човешките проблеми, за да може да разбере напълно значението на живота, което някога било предизвикателство за философията, и осъзнал, че вярата, за да бъде легитимна, преди всичко трябва да бъде логична, рационална, потвърдена от факти. Защото Алън Кардек, преди да стане кодификатор на спиритизма, бил един заслужил учител, чиято култура се развива именно тук, в Швейцария, в град Ивердон, като Иполит Леон Денизар Тривайл. Когато бил ученик на Хейнрих Песталоци, именития майстро на модерната педагогика, който установява необходимостта човешкото същество да търси Бога, като фундаменталност на живота му. Иполит Леон Денизар Тривайл, който се е родил в католически дом в град Лион на 3 октомври 1804 година, е доведен от майка му, за да се учи от прочутия мислител. Песталоци е един знак за разделение на ученето на човешка педагогика и детска психология. От Северна Америка и Европа, най-богатите семейства изпращали децата си в училището в Ивердон, където именития учител, който обичал децата, предлагал едно дълбоко познание за истината и най-вече за вярата в Бога, чрез Евангелието на Исус. По-късно, когато Алън Кардек получава званието учител, той отива в Париж и донася метода на Песталоци за обучение. И естествено във френската култура през 19 век, която се основавала изцяло на скептицизма по това време, в забележителния философ въвежда своята доктрина, наречена позитивизъм. Позитивизмът на Огюст Кант бил реакция срещу религиозната традиция и също така реакция срещу материализма. През 1842 година Огюст Кант създаде една дума, която щеше да бъде фундаментална в човешката солидарност. Този забележителен мислител, който беше велик мистик, макар да не вяраше в Бога, той утвърждава, че любовта е основата на живота и неговата философия беше толкова важна за света, че знамето на Бразилия възприе едно мото на позитивизма. Орде и прогресо, което е ред и напредък, което е мото на Огюст Кант. Позитивизмът е една доктрина, както твърди името, която наблюдава фактите чрез опита. Ние можем да вярваме само в това, което виждаме, докосваме, преживяваме. И професор Ривейл приел тази вяра, една рационална вяра. Как можеше той да повярва в безсмъртието на душата, ако душата беше толкова абстрактна, ако концепцията беше теологична и нямаше никаква база от материално естество,
за да го накара да повярва в нея. Така той възприел позитивистското поведение. И благодарение на това позитивистко поведение по-късно ще се появи Алън Кардек. Скоро след това той установява духовните феномени, общуването на духовете, чрез прочутите въртящи се маси или дъска Уиджа, които са не друго, а едно грубо средство, което духовете използваха, за да може да ни предложат тази доктрина фундаментално логична, дълбоко рационална, базирана на лабораторната опитност на фактите. Спиритизмът, както всеки от нас знае, една наука, наука, която изучава природата и съдбата на духовете и връзките, които съществуват между телесния свят и духовния свят. И все пак спиритизмът не е само една наука за наблюдение, защото той съдържа едно философско направление, което дълбоко в основите си поддържа вярата в Бога, вярата в безсмъртието на душата, вярата в общуването между инкарнирани и духовете, вяра в прераждането, вяра в множествеността на обитаваните светове и основно в морално-религиозната етика, съдържаща се в Евангелието на Исус. Затова тя е една тройна доктрина. Това е една наука, която изследва, една философия, която обяснява и една религия, която утешава. И вътре в тези принципи спиритизмът потвърждава обещанието на Исус, когато той се сбогува с човешките същества и казва, че скоро наближава неговото време на изпитание. Разтревожени учениците му казаха, не ни оставяй сираци. Исус съжалява на тях, които щяха да се чувстват сами и обещава да им изпрати посланник от небето. И аз ще се помоля на моя Отец на небесата и той ще ви изпрати друг утешител, който е духът на истината. Святия Дух, един застъпник. Той ще ви научи на нови неща и стари неща, които все още не можете да понесете и който ще може да бъде с вас завинаги. Алън Кардек идва да изпълни това изявление, когато духовете се връщат обратно, като звезди, които падат от небесата, за да осветят земната нощ. И по този начин отварят очите на света и някак проправиха пътя, за да убият смъртта, което беше големия призрак на философията. Защото философията е потомствена, базирана на гръцкия атомизъм. Тя твърдеше, че животът, особено човешкият живот, е резултат от три фактора – атоми, вакуум и движение. Когато един от тези фактори се разсее, животът се разпада и се връща в хаоса на началото. В опозиция на сократическата доктрина, платонизма, аристотелизма, които твърдят, че животът е направен от два основни елемента, съществото, което е безсмъртната душа, и несъщество, което е преходната материя. И тези две философски течения, спиритуализъм и материализъм, или с други думи, сократически идеализъм и гръцки атомизъм, напредват в историята, докато по-късно Римокатолическата църква, когато завзема Римската империя, наложила религиозната вяра без логика, една догматична вяра. Културата на 19 век била култура напълно материалистична. Има едно много любопитно събитие. В същия ден, когато се случват явленията в Хайтсвил в САЩ на 31 март 1848 година, когато сестрите Фокс направили контакт с духовния свят, в същия ден в Лондон Карл Маркс представя своята доктрина диалектика, представя своя комунистически манифест. Маркс твърди, религията е опиумът на хората, защото всъщност религията беше някакъв вид опиум. Тя казваше на хората, понасите болките си, на работниците обичайте своя началник, защото нези, които са зли, ще бъдат наказани и жертвите ще отидат в небесното царство. Но когато умре един богаташ, един силен човек или голям индустриалец, или който е голям земевладелец, това, което е съгрешил на земята, църквата с една литургия му го прощава и той отива на небето. Така Маркс възмутен казва, това е опиум, защото всъщност това е начин за измама. Спиритизмът идва и твърди, душата продължава и това може да се докаже чрез медиумните явления, чрез духовните комуникации. Една способност присъща на всички. Медиумизма, както показва Алън Кардек, не е една привилегия, не е дарба. Това е една органична способност, която всички притежаваме, по същия начин, както имаме разум, памет, артистични и културни способности. Така притежаваме и медиумна способност. Това е една присъща способност на всички човешки същества, в различна степен на техния еволюционен процес.
Ние знаем, че всички ние сме интелигентни, но съществуват и такива, които са гениални, и тези, които имат психично разстройство. Така че интелектът има голямо колебание в качество и количество, както и медиумизма. Алън Кардек разделя медиумизма на два вида – интелектуален и материален. Интелектуалния – това са психография, психофония, музикални и художествени феномени и други, и от друга страна на физическите ефекти, материализациите, транспортирането, всички тези явления са по своята природа материални. Но този медиумизъм представя два аспекта. Едната способност е остензивна и видима, която притежаваме от дете и се проявява по един крайен начин, а другата е естествена, мека, незабележима, която ние може да обучим естествено с течение на времето и да достигнем определено ниво на баланс. Тя може да стане толкова скъпоценна, колкото и остензивния медиумизъм. Тогава вярата играе една основна роля в спиритизма, но една логична вяра, рационална, защото спиритизмът е учение, което не приема никакво суеверие, което няма ритуали, което не се представя чрез церемонии, което не е организирано свещеничество, което няма външен култ. Както старите фарисеи от времето на Исус, които правили церемонии, за да впечатлят хората, но не се старали да стават по-добри хора, и на което не му е нужно нищо външно. Една религия на създанието и неговия създател. Не се нуждаем от никой, който да се застъпва за нас. Ние говорим с Бог посредством молитвата. Бог ни отговаря чрез вдъхновение и посредством милосърдието, което можем да направим на ближния. Бог отива при тези сърца, при тези хора, които страдат или имат нужда. Но вярата е фундаментална и ние ще намерим вярата на най-разнообразни места в човечеството. Например, в средата на 19 век има известни феномени в пещерата Носибиел в Лурдес, известната пещера на чудесата, където нашата Дева Мария от Лурдес се яви на момичето Бернадет Собиро. Оттам нататък бликва вода от един камък, един малък извор, който помага на хората, който се превърна в едно чудотворно място, където е построена голяма катедрала. По молба на Мария, разбира се, казана на младото момиче, което се превърна в едно място на световно поклонение. Подобно на това, което се случи в Португалия, местността Кова да Ирия, където девата от Фатима се появила на три деца, които бяха момче, сестра му и братовчет, които не бяха нищо повече от обикновени пастири. Но тези събития разтърсиха европейската култура. Един голям френски учен, Алекс Карел, който е лекар, решил да провери дали наистина е възможно. Дали посредством вярата човек може да се излекува, изменяйки органичната си структура. И той решил да направи едно поклонение до Лурдес. Взел един влак в Париж, влак на поклонници, и последвал болните хора. Той обърнал внимание по-специално на едно момиче с туберкулоза. В онази епоха, годините на 1900-та, туберкулозата била нелечима. Туберкулозата била наречена бялата чума, защото отнела милиони животи в света. Благодарение на изоникотиновата киселина, открита от 1940-те години, в наши дни туберкулозата е напълно лечима. Вече не е болест, която унищожава населението. Освен сред хора, които са окаяни, гладни или безразборни. Тогава Алекс Карел се качил на влака и придружил това трескаво момиче. Висока температура с непрекъсната хемоптиза, с увреждане на белите дробове, където беше бацилът на Кох. И той очакваше, че тя ще умре по време на пътуването. Но тя, нейното истинско име е Мари Бейли, тя успява да достигне до Лурдес. И когато пристигат в Лурдес, имало болни с всякакви заболявания. Екзема, психични заболявания, духовни обсебвания, с инфекциозни заболявания. Той наблюдавал реакциите на момичето. Момиче, което вярвало в нашата дева от Лурдес. И наблюдавал. Но той получил първото си въздействие, още когато дошъл в този град. От носилките, защото броя на доброволците беше толкова голям. Хората, които носеха болни хора, парализирани, слепи хора, хора с дегенеративни заболявания, да ги отведат до една голяма площ, където беше църквата,
Той се опита да разбере кои са тези доброволци. Бяха парализирани хора, които бяха възстановили здравето си още там. И от благодарност към Дева Мария, останали там, за да помагат на други хора. Карел наблюдавал. Бяха преживели една ужасна нощ във влака. Болките, виковете, огромните страдания. И когато пристигнаха в Масабиел, големия площад бил изпълнен с много хора. Той придружаваше туберкулозното момиче, за да види какво ще се случи. Беше ли една измама? Той беше преслушал момичето, а той познаваше туберкулозата много добре. В момента, когато свещеника изпълняваше литургията, момичето лежеше и се взираше в олтара. И когато свещеника вдигна Евхаристията и даде благословия, той погледна към момичето, а тя се тресеше. Нейното бледо лице, облято в студена пот, започна да се изменя. И той забеляза промяна в лицето. Внезапно румънина се появи на лицето й. Кашлицата премина. Тънката струйка кръв, която капеше от устата, и също спря. Тя затвори очите си и заспа. Когато службата приключи, той премери пулса на момичето. 80 удара в минута. Премери температурата. 36,5 градуса. Тя беше напълно нормална. Тогава той преслуша дробовете. И дробовете работеха в абсолютна хармония. Той беше изправен пред чудо, защото това нарушаваше каноните на медицината. Но съществуваха ли чудеса? Според спиритизма чудеса не съществуват, защото чудото би било едно нарушение на Божия закон. И забележителният Алекс Карел не знаеше как да обясни какво точно се бе случило от гледна точка на науката. Той разказва фактите и споделя за други изцеления. Затова той остава там след веки групите болни хора, които идваха, възвръщаха здравето си и си тръгваха. И той вижда, че вярата има една субстанция, която може да произведе органичното лечение, както разказва Евангелието. По-късно, доста по-късно, културата щеше да представи мислите на Алберт Айнщайн. Когато един ден го попитали, мислите ли, че чудото е възможно? И той отговорил, в обществото има два вида хора. Тези, които вярват, и тези, които не вярват в чудеса. Аз вярвам в чудеса. И някой попитал, но как? Чудото е едно нарушение срещу космическите закони. Тогава Айнщайн отговорил, в действителност не е. Чудото е проявление на един факт, чието механизми игнорираме. Например, ако отнесем клетъчния телефон в 1940 година, това е едно чудо. Тази малка кутийка говори на света, показва образи, iPod и други. Би било чудо, защото не са били известни херцовите вълни. Всъщност те се откриват края на 19 век. От момента, когато бяха открити херцовите вълни и беше изобретено радиото, телефона беше създаден, телевизията беше създадена, общуванията отвъд земята. Животът тотално се измени и благодарение на най-новите технологии ние можем да го носим в джоба си. Това малко чудо на комуникацията със света. Аз бях в Париж на едно от моите пътувания, преди 8 години или по-малко. И видях една японка, която носеше клетъчен телефон, говореше и се смееше. И тогава се приближих. Защото аз не съм любопитен. Мъжете не са любопитни. Жените са любопитни. Мъжете остават спокойни, защото знаят, че жените ще им кажат всичко. И забелязах, че тя говори и гледа. Тогава дискретно минах до нея и видях, че показва Айфеловата кула, триумфалната арка. Тя беше близо до Лувъра. Забелязах, че тя казваше, ще ти покажа триумфалната арка сега. И си помислих, тя трябва да е луда. Аз я поздравих и казах деликатно. Интересно. Тя каза, аз говоря с Токио. Показвам Париж на моя приятел, който е в Токио. Показвате Париж? Но как? Чрез моя мобилен телефон, каза тя. Трябва тотално да е полудяла. Мобилният телефон не е телевизия. Но в наши дни дори аз мога да се появя навсякъде. Както на нашия компютър и по Skype.
И ние можем да говорим. За мен беше едно истинско чудо този малък японски телефон, който не може да се сравни с бразилския никога. И предава образи. За това беше чудо. Нютон казал веднъж преди 300 години, чудото е резултат на непознати закони. Така онова, което назоваваме чудодейни феномени, са нормални явления, поставени в един вид стандартни закони, които все още не познаваме, които се вписват в квантовата физика. И невронауката показва, че чудото е наистина един закон, който има връзка с феномена на атомите и микрочастици. Двама велики учени от университета Харвард, Дейвид Бом и Стюарт Улф, и двамата учени установяват едно прекрасно нещо. Те са открили, както всички знаят, че нашите неврони произвеждат един вид хормон, наречен невропептид. Нашите общувания, неврокомуникациите или синапсите, те са резултат от електрохимичен феномен, електрическа и химична субстанция, и тогава ние имаме комуникация. И мозъкът се превърна в тази магическа кутия, фантастична за запазване на живота. Науката през 1970 година открила, че притежаваме 62 от тези неврокомуникатори. Ще цитирам някои, които вече всички познават. Серотонин, норепенефрин, допамин. Когато някой получи депресия, има липсата на серотонин и норепинефрин, които се произвеждат в задната част на мозъка. И те ни дават радост. Нека си припомним в по-старите времена. Преди казвахме, обичам те от дъното на сърцето си. Това е глупост. Никой не обича както сърцето. Сърцето не обича. То е една помпа. Неговата функция е да изтласква. И моите приятели обикновено казваха, но Дивало, когато аз обичам, аз чувствам такова нещо. И също когато мразите, когато сте ревниви. Защото това нещо е емоцията. Ние обичаме с серотонин и норепинефрин. Ако някой тук е влюбен, нека каже днес. Скъпа, обичам те с всичките ми серотонини и норепинефрини. И човек би бил смаян, като не знае какво означава това. Но когато производството на серотонин или норепинефрин намалее, ние изпадаме в депресия. Думата депресия е латинската дума «депример», която означава да дръпна надолу, да поведе индивида до дъното на ямата. И така тези двама учени открили, че когато ние обичаме, когато обичаме, когато прощаваме, когато завързваме приятелства, мозъкът, освен тези 64 субстанции, произвежда фотонни вибрации. Фотонът е една микрочастица. Тя е енергийна частица. Тази частица е абсорбирана от централната нервна система, която пренася тази частица в ендокринната система, която я прехвърля към имунната система. И ние сме в добро здраве. И така тези, които обичат, имат по-добро здраве от тези, които не обичат. Тези, които държат негодованието, се разболяват повече, отколкото онези, които са екстроверти. Карл Густав Юнг, бащата на неврологията и съвременната психиатрия, често казва, че интровертите се разболявали повече от екстровертите. Защо? Защото пазят мъка. Имам брат, който откакто беше дете, беше най-големият ми брат, той казваше, ако някой те обиди, дръж гнева до смъртта. Никога не прощавай. Моят брат беше развалина. Той постоянно боледуваше. И когато аз станах ученик на спиритизма и му говорих за прошката, това е липса на чест, това е срам, казваше той. Който ми вреди, може да бъде сигурен, че ще помня това зло завинаги. Казваше също така. И в духовния свят той все още страда, защото той носи боклук. Този, който носи ментален боклук, трови себе си. Екстровертът не. Някой го обижда и той казва, ах, нека, това е негов проблем. Той е психопат. Не ми показа това. Защото ако някой не ме харесва, това е негов проблем, не мой. Винаги, когато ме види, не се чувства добре, това си е негов проблем. Аз се чувствам добре. Аз винаги използвам един много прост образ.
Аз получавам един подарък, единствено ако го искам. Ако някой ми даде един подарък, аз го получавам. Ако този подарък не е добър, аз го отказвам. Оставям го от другия. Дивало, господин Хикс говореше лоши неща за теб, казва някой. Нека си остане за него. Много благодаря, но не му искам подаръка. Така че изобщо не се притеснявам. Ето защо аз съм на 83 години, добре живяни и нямам никаква болест. Когато бях по-млад, имах повече заболявания, отколкото днес. Имах сърдечен арест. Преживях клинична смърт. Имах рак на простатата. И ето ме, млад, прекрасен. Аз показвам силата на прошката. Не пазя боклука. Тези хора, които мразят, казаха и двамата учени, тези, които таят негодувания, тези хора не произвеждат фотон, а електрон. И когато електрон раздробява частиците, те се абсорбират от централната нервна система, те се прехвърлят в ендокринната система и се прехвърлят и в имунната система, и човекът губи защитата си и се разболява. Тази тема е толкова сериозна, че се роди една нова наука, чието име е много сложно. Нарича се психоендокрино-невропсихология. Умът произвежда за централната нервна система, която произвежда за жлезите, които произвеждат за имунната система, която произвежда за здравето или за заболяването. Оттам можем да лекуваме чрез действието на ума. Вярата ще ни накара да произведем в нашето психично поле субстанцията за лечението. Нека разгледаме един детайл от живота на Исус. Всеки път, когато някой се приближеше до Него, искайки изцеление, на първо място Исус го питаше: «Ти наистина ли вярваш, че аз мога да те изцеля?» Защото много хора искат, но не вярват. Също като някой, който казва: «Аз само питам, а ако не получа, няма проблем, нищо не съм загубил». Но когато човекът каже: «Аз вярвам», неговият ум вече е започнал процеса на самолечение, ускорявайки частиците, което би било едно чудо от външна гледна точка. Понякога Исус ги питал: «Наистина ли вярваш, че аз мога да те излекувам? Искаш ли да те изцеля?» Естествено е, когато отправяме молба, да искаме. Но има много хора, които искат, но не искат. Има една прекрасна история в Евангелието за капалнята в Витезда. Витезда било едно място, близо до Йерусалим, където имало бани, басейни. Банята беше римско дело. Една традиция казва, че имало един извор и от време на време един ангел разклащал водата. И първият болен, който скачал във водата, получавал изцеление. Тогава към мястото се стекли болни от всякъде. Парализирани, луди, покажени, други с всякакви дерматози. Всички очаквали водата да се разклати. И когато водата се разклатила, някой извикал: «Водата се разклаща!» И парализираните скачали във водата. Там имаше един мъж, който стоеше 28 години. И един ден Исус отишъл там. И когато Исус пристигнал, парализираният мъж се разчувствал излъчването от лиричната красота на Исус, неговия магнетизъм, менталната му сила. Тогава парализирания погледнал към него и се раздвижил. Тогава казал: «Господи, изцели ме!» Исус го попитал: «Вярваш ли, че аз мога да те изцеля?» «Вярвам». «Искаш ли да те изцеля?» «Искам». «Тогава стани и ходи». Човекът станал и започнал да ходи. «А защо стоях 28 години тук и никога не получих изцеление?» попитал той. «Защото не си искал да се излекуваш». Той не е искал да се излекува, защото стоял надалеч. Затова, когато някой види водата да се разклаща и когато водата се разклащала, тъй като бил далеч, той не пристигал на време. А водата имала ефект само за първия болен. Тогава Жоана де Анжелис каза: ако той искаше да се излекува, щеше да стои на края на извора, гледайки към водата. И в момента на разклащане на водата да скочи във водата. Но той не желаял, защото е седял надалеч от водата. Когато аз бях един държавен служител, имах една приятелка, колежка, която беше такъв тип човек, който е щастлив в падението си. Защото има хора, които обожават да бъдат нещастни, за да предизвикват съчувствие. Когато някой каже: «Горкият той», те казват: «Ох!» и вече се чувстват добре.
Аз бях болен. Загубих тегло. Моята приятелка често казваше: «О, Дивалдо, нещастният ти». Нещастен от какво? В Бахия ние казваме: «Нямам наранявания на гърба». Защото който има рани на гърба си, не може да легне. Затова е нещастен. Има ли сте спин? Това не е спин. Това е болест на сърцето. Хората са ужасни. Ти си много слаб. И това не е ли спин? Любопитно е, защото по това време, колкото пъти наблюдавах мои колеги и тази моя приятелка, тя беше много специална. Идваше с коса зализана, разделена на две. Тя идваше, аз работех близо до входната врата и тя ме поглеждаше и питаше: «Дивалдо, аз как съм?» И се очакваше аз да знам как е тя. Тъй като аз съм оптимист, отговарях: «Изглеждаш чудесно, но трябва да си сложиш червило, руш на лицето, да си направиш прическа на косата». И тя казваше: «Не, не, трябва да отидеш на кино, не». И тя си тръгваше, изпълнена с радост от живота. И на следващия ден: «Дивалдо, аз как съм?» И аз казвах: «Великолепно». Но един ден не се чувствах въобще добре. И когато тя дойде и попита: «Дивалдо, аз как съм?» Аз казах: «Изглеждаш ужасно». Кой ще излезе на среща с някой с такъв скръбен вид като твоя? Никой не иска това. Тя каза: «О, Исусе, ти си по-лоши от мен». Тръгна си и беше излекувана. Когато дойде пак, ме погледна и каза: «Аз съм много добре». И си тръгна. Разбира се, подобри прическата си, хвана си приятел и се омъжи. И аз, който бях толкова оптимистичен. И до сега нищо. Колко е любопитен живота. И така този феномен на квантовата физика се случи в Лурдес. Хората, които отидоха там, искаха изцелението. Ако го искате, направете го. Но ако човек иска горе-долу, той не го прави. Следователно е нужно да се развие една рационална вяра. Чудото, следователно, е появата на явление, чийто механизъм обягва от нашето разбиране. И все пак те съществуват вътре в природния закон. Тогава Алън Кардек, изучавайки красотата на тази страница, казва: «Вярата, майка на милосърдието и надеждата». Защото ако ние нямаме вяра, ние нямаме никаква надежда. Който няма вяра, няма милосърдие. Господин Хикс прави добро, но не вярва в нищо. Тогава тази доброта се нарича филантропия, щедрост. Когато ние проявяваме милосърдие, това е едно специално докосване. Защото и лошите също са филантропи. Аз срещнах зли хора, които са щедри. Те правят добро за приятелите си, но нямат вяра. Вместо това, те имат негативни и смущаващи чувства. Вярата ни дава определена вътрешна красота. А спиритистката вяра, която е рационална, тя изцяло се базира на нашия опит. Не онова, което хората казват, а това, което откриваме и което е логично. Алън Кардек твърди, че ако нещо не е логично, трябва да го оставим на страна и да продължим с нашата структура. Тогава силата на вярата се разкрива в хиляди наши постъпки. Всички ние тук сме бразилци, испанци, защото вярваме, че ако дойдем да живеем в Австрия, ние би трябвало да имаме по-добър живот. И нашата вяра е толкова ценна, че оставяме корените си, идваме тук и се опитваме. Дали испанците са напуснали градовете си, защото вярват в духовното предложение? Казват: «Не, ние отиваме там, защото ще имаме печалба. Ще имаме разходи, ще трябва много да се движим. Нашето пътуване е всеки ден в различен град. Лягаме си в един и се събуждаме в пет. Вземаме самолет, вземаме влак. Но за нас това е добре, защото ние строим един нов свят. Затова ние вярваме в този нов свят». Следователно, спиритизмът ни отваря врати към недостъпни хоризонти на вярата. Аз имах рак на гърлото през 1954 година. И лекарите искаха да ме оперират. Бях в Сао Пауло, провеждах конференция. Когато загубих гласа си, чувствах една силна болка. И при изследванията се откри един тумор. Трябва да направим биопсия, обичайно изследване за операция. Ми казаха:
Бъди готов за операция, в която ще загубиш гласа си, защото ще засегне гласните струни. Тогава казах, че работя в Салвадор, това е столицата на щата Бая, и трябва да се върна там, в институцията, от която идвам, защото аз бях държавен служител, да направя операция в такава болница, за която моят институт да може да плати. Обаче по това време аз бях приятел на Шико Шавиер. Станахме приятели през 1948 година. И аз реших да отида до Сао Пауло през Бело Хоризонте, столицата на щата Минас Жерайс. Шико живееше в Педро Леополдо, на 45 км от Бело Хоризонте. Аз му изпратих телеграма. Пристигнах в Бело Хоризонте и с помощта на приятели петък вечерта ни отидохме до Педро Леополдо на сесията на Шико по психография или автоматично писане. Срещата беше много проста. Както всичко в спиритизма. Няма нищо, което да впечатлява. Шико седна начело на масата, близо до един човек, който преместваше хартията, докато Шико пишеше. И около масата хората коментираха върху книга на духовете и Евангелието и два текста, прочетени по-рано. Публиката седна и срещата започна в 8 часа и продължи до разсъмване. Шико психографираше без да спира. По това време Шико получаваше медиумна рецепта от доктор Безера де Менезис. И тази рецепта беше и хомеопатична. Той получаваше 500-600 рецепти всяка нощ. Накрая дойде посланието. И така аз отидох както обикновено, както бях свикнал. И той ми каза: «Дивалдо, искам ти да тълкуваш Евангелието». Аз казах: «Не мога, защото ме боли гърлото като огъне». Той каза: «Опитай». Не можех да откажа на молба на Шико. Когато ми дадоха думата, аз положих голямо усилие с сълзи на очи и тълкувах Евангелието. Когато срещата приключи на разсъмване, ни отидохме в къщата на братът на Шико да пием кафе, кафе Минейро, местно приготвяне на кафе, с царвичен кейк, който е много вкусен. Няма швейцарски шоколад, който да се сравни с царевичния кейк. И така ние тръгнахме. Вървяхме по улицата. И той ми каза: «Синко, не можеш ли да говориш?» «Не мога». Следваха ни четирима приятели от Бело Хоризонте. Четирима мъже. Когато пристигнахме в къщата на брат му Андре, Шико ме погледна и каза: «Нека направим пасове». Беше това, което аз исках, но не бях помолил. Отваряме скоба, пасове са енергия, подавана при спиритизма, подаване на енергия през ръцете. Влезнахме в една стая с прозорец. Този детайл е важен. Един прозорец и само една входна врата. Той подреди столове, имаше един скрин. Той постави един стол близо до вратата и ме помоли да седна там. Така че никой не можеше да влезе, защото аз възпрепятствах. Прозорецът беше затворен с трамела, което е едно парче дърво. Тогава той се облегна на скрина и сведе глава. Аз помолих да се спре осветлението. Изгасих осветлението и той каза: «Сега се моли». С голямо усилие започна да се моля, казвайки на Исус, че ние сме там на Негово разпореждане. И аз започнах да казвам: «Господи, ако е Твоя воля, изцели ме. Аз вярвам, че Ти можеш да ме изцелиш». И след малко аз чух един женски глас: «Дивалдас, отвори си устата». И си отворих устата. Нямах време да го осъзная, а гласът каза отново: «Аз ще ти помогна, Дивалдас». Помислих си любопитно. Сигурно се случва канализиране, ченелинг. Останах с затворени очи. Аз ще го обгоря. Тогава си казах вътрешно: «Господи, коя тя?» Духът улови мисълта ми и каза: «Швестер Шейла, сестра Шейла». Аз се отделих от плътта в Хамбург през 1942 година по време на войната. Бях медицинска сестра и умрях на бойното поле. Отвори си очите. И аз си отворих очите. Пред мен имаше 16 годишно момиче, облечено в червено, в съответствие с дрехите от Втората световна война. Напълно руса коса, сресана назад. Такова малко кръгло личице, като на девойките от Германия и Австрия. И тя се усмихваше. Помислих си: «Боже мой, халюцинирам, защото имаше петима мъже, а този дух
толкова млада. Нейната светлина беше толкова интензивна, че аз гледах към пода и си мислих, Боже мой, тя изглеждаше като една лампа и държеше в ръката си нещо подобно на писалка. По това време не бяхме виждали химикалки. И върха на този предмет излъчваше един нисък шум и зелена светлина. Тя каза, аз ще обгоря с една радиоактивна субстанция и ще боли. Мъжете не могат да понасят болка. Болката е за жените. Имам един приятел, който казваше, ако раждането беше мъжко, човечеството щеше да се свърши с раждането на първото дете. Второ бебе, няма начин. Така че, когато тя каза, че ще боли, аз вече съжалявах. Тя постави този предмет в устата ми. И колко много се огъна. Натисна един бутон и един нисък звук. Аз извиках толкова силно, че блокът се разтърси. Тя го свали, усмихна се и каза, аз отново ще го обгоря. Аз казах, не, не, предпочитам мрака. И тя го обгори отново, премахна обекта и аз изплаках отново. Тя ме попита, и сега как е? Казах, сега е добре. По това време си бях възстановил гласа. Казах, ах, Шейла, това не е възможно, когато това приключи. Рационалната ми вяра. Аз ще мисля, че е било един сън, едно бълнуване, защото ти ще се дематериализираш. Искам да ми дадеш нещо, да докаже, че това събитие наистина се е случило, освен самия феномен. Аз станах колекционер на виолетки от Алпите. Такива малки виолетки, също наречени африканки. Тя размаха ръката си така и те започнаха да падат. Аз взех кърпичката си и я отворих. Спомних си за една швейцарска приятелка, която имах в Рио де Жанейро. Веднъж тя говори за Еделвайса и каза колко са красиви Еделвайсите. Когато тя беше в Швейцария, на Мон Блан, имаше възможност да бере Еделвайс. Тогава аз попитах Шейла, била ли си в Германия? Да, аз съм по рождение германка. Била ли си Австрия, италианските Алпи? Много пъти Дивалдо, дори и на ски? И познаваш ли Еделвайса? О, Дивалдо, този ли? И пусна няколко в скута ми. Този Еделвайс е бял, с нюанси на сиво и ме кара да си спомня за нашата вечно жива, за Дева Мария. Аз гледах в това, а тя вдигна туниката си и каза, откъсни едно парче. Аз откъснах едно парче и пред очите ми парчето се възстанови. Тогава тя се усмихна и отиде да помага на друг човек. Аз запазих виолетката от Алпите, Еделвайса и парчето плат. И си купих малък бронзов сейф, за да ги съхранявам. Имам ги до днес. Фантастичното в нейната материя е, че я изпратих до няколко приятели в текстилната промишленост, за да видят дали тъканта е от земята или не. Нямаше машина, която да създаде толкова деликатна кърпичка, толкова лека, толкова тънка. И аз я пазя и до днес, петносана, защото оцветяването на цветята боядисаха кърпичката. Тя си тръгна, а аз съм си добре и до днес. От тогава са минали 56 години и аз никога повече нямах дрезгав глас. И никога не отложих лекция заради проблеми с гърлото. В дните, когато имам уъркшоп в Салвадор, например, аз говоря от 9 часа сутринта до 6 след обяд с почивки. И след това провеждам една конференция, но без това да се отрази на гласът ми. Но това една съвършено рационална вяра. Тя едно чудо ли направи? Не, когато тя обгори раковите клетки, така ги умъртви. И моят организъм започна да размножава само здрави клетки. Защото ракът е един резултат от загуба на памет от клетката. Нашите клетки имат памет. Каква е паметта на клетката? Винаги да се копира сама себе си. Те винаги копират едно и също. Клетката на черния дроб, която е много деликатна, клетките на зъба, клетката на панкреаса, там неврона не се подновява. На всеки 30 дена клетката се дели на две. Старата умира, новата е родена. Винаги, според нашата жизненост. Но внезапно, по закона за кармата, в резултат на емоциите, ние ускоряваме това деление.
И вместо да бъде на всеки 30 дни, започва ежедневно. И се появява един тумор и той поема контрол на тези клетки, защото не следват хода. И тук идва раковия тумор. С няколко проявления и други патологии, които осложняват живота на индивида. Имаше я силата на вярата, когато по-късно получих сърдечен арест. Аз бях практически обявен за мъртъв. Имам син, който е лекар, осиновен син. И един от тях, Дивалдо е осиновил много деца. Когато паднах, каза, чичо Дивалдо току-що умря. Аз се потях много, голямо изпотяване. Скоро той ме преслуша и каза, чичо Нилсон, чичо Дивалдо е мъртъв. Беше след една среща, където присъстваха няколко лекаря. Тогава те започнаха да плачат, аз се почувствах извън тялото си. Аз видях тялото си. Спомних си, че Жоана де Анжелис, това е духовният водач на Дивалдо Франко, ми каза, когато видиш тялото си и си извън него, ако повикаш някого и не ти отговори, ти си напуснал плътта. Не напускай мястото и ме чакай докато дойда. Тогава аз се приближих към Нилсон и казах, Нилсон, Нилсон. И той ни отвърна. Аз повиках моя син Едилтън и той ни отвърна. И си помислих, аз съм се освободил от плътта. Ще остана тук да чакам Жоана де Анжелис да дойде. Но беше толкова логично, като видях много хора да плачат. От радост ли беше? Да, защото много хора имат сълзи на радост, когато някой умре. Имах съмнение, защото те плачеха твърде много. Бяха ли се отървали от мен? Аз отидох в болницата, бях подложен на всякакви техники. Бяха ми направени изследвания. Има голямо увреждане. Докторът ми даде най-много 6 седмици живот. Останах на легло. Не можех да говоря. Не можех да вървя. Не можех да се храня както обикновено. Менюто се промени напълно. Докторът каза, ако искаш още малко време живот, стой мирно в състояние на очакване. В деня на медиумната сесия, нашата общност има 52 сгради. И това е една обширна площ от 80 000 квадратни метра. А центъра, залата или къщата, където се провежда медиумната сесия, беше близо до административната сграда. Аз лежах и около 8 вечерта духът на Жоана де Анжелис дойде близо до леглото ми и попита, какво ти има? Помислих си, Исусе, моя духовен водач не знае какво ми има. Казах, сестро моя, аз съм 95% мъртъв. Тя се усмихна и каза, а не разговаряш ли с мен, която съм 100% умряла? Стани от това мързелуване и нека отидем на медиумната среща. Медиумната среща в спиритизма е едно много сериозно нещо. Това е една висока отговорност. Духовете разчитат на нас. Лекомислени хора, които днес отиват, а утре не отиват, естествено биват изключвани, защото може да присъстват, но те, водачите, ги изолират. Защото те, добрите духове, не могат да разчитат на безотговорни хора. Те са отговорни хора. Следователно, за да участвате на медиумни срещи, необходими са учение, осъзнатост, отговорност и преди всичко точност. Тя каза, аз вече съм тръгнала към срещата. Аз казах, но аз не мога да отида, сестро, защото лекарят каза, че ако стана, аз умирам. Тя попита, колко време живот ти дават те? 6 седмици, ако почивам. А ако не почиваш, получавам инфаркт и умирам. Тогава предпочитам да умреш работейки, отколкото да умреш в мързел. Аз вече отивам на срещата. Аз имах само 10 минути. И казах, Боже мой, Нилсон беше поставил звънец, повиках сина си. Той дойде бързо. Казах му, синко, ще ме заведеш ли до медиумната зала? Не можех да сляза сам по стълбите. Сърдечните болки, ангината, това е една ужасна болка. И тогава отидох подкрепян от моят син, надявайки се вратата да не е затворена. Защото вратата се затваря в 20 часа. Ако Исус закъснее, не влиза. Няма го това да чакаме господин този и който иде. Това е твърда, военна линия, един духовен ангажимент. Аз казах, Мигел, синко, отиди бързо и ги помоли да изчакат малко. Аз не можех да премина 80 метра за 10 минути. Отзадох и накрая разхлезнах. Седнах тук, а Нилсън седна до мен. Когато седнах,
Нилсон ме попита, желание ли беше това? Без коментари, ние започнахме срещата. Срещата е проста. Ние четохме книга на духовете. Някой прочита въпроса, друг прочита отговора. Един кратък текст от книгата «Евангелието според спиритизма» и тогава вече размишляваме. Молим се, изключваме светлините, пускаме една лека светлина и срещата свършва в 9:30 часа вечерта на минутата, защото духовете имат задачи. Аз направих ченелинг на духовния ментор, след което получих ченелинг от страдащия дух, психографирах и накрая направих ченелинг на Жоана, моя духовен водач. И така, когато бях обратно в нормално състояние, аз вдишах и когато отново светнаха, вече не чувствах ангината. Болката от ангината е все едно сърцето разкъсвано от острие. И тогава аз дишах по-дълбоко. Жоана де Анжели се появи от другата страна на масата и каза: «Как си?» Казах и: «Нилсон, чувствам се отлично». Тогава я отговорих ментално: «95% жив. Сега си отивай от дома и не харчи енергиите, които ние ти дадохме. Ето ме тук сега, а моя доктор умря, когато беше на 40 години, от инфаркт. Отидох му на погребението и изнесох една хубава реч, защото живота е любопитно нещо. По време на моите пътувания аз се борех с хора, които казваха: «Дивалдо, дойдох на твоята лекция, защото е последната». Аз ги попитах: «Но вие ще умирате ли?» «Не, защо?» «Защото е последната. Аз не планирам да умирам. Аз съм си програмирал да умра, когато съм на 100 години. До тогава науката вече ще е напреднала и ще живея до 110 или 115 години, осъзнат, млад и така нататък». И тогава вярата е точно тази рационална логика на живота. Това е смислен живот. Да не се чувствате зле от случващото се. Всяко чувство е придружено от проблеми. Ако случайно аз имам един проблем, това е много добре, защото само този, който е жив, има проблем. Един забележителен американски пастор вървял по улицата в Ню Джерси, САЩ, и срещнал един отчаян приятел. Той казал: «Какво се случва? Аз не мога да се справя с толкова проблеми, защото животът е пълен с проблеми». Тогава великият пастор казал: «Аз знам едно място, където има 25 000 човека без проблеми». Неговия приятел попитал: «Вау, къде е това?» «Върви право напред до гробището и ще намериш 25 000 човека без проблеми». Но това беше, което пастора си мислеше, защото там е мястото, където проблемите лежат. Някои се вкопчат в материята, други са обезпокоени, а трети съжаляват. Проблема е едно предизвикателство. Предполага се, че ние трябва да открием смисъла на живота. Какво правя аз на земята? Да имам семейство, да правя пари. Добре, свършено. И за какво още? Да бъда щастлив? Защото щастието днес може да е бедствие утре. Да има един смисъл. Моят живот трябва да има смисъл. Както е казал Юнг, то е да постигнем една цел. И тази цел е безсмъртието. Защото животът, колкото и да е дълъг, преминава и преминава твърде бързо и приключва. Но ние ще бъдем все още живи, ако си мислим да инвестираме в старостта. Имаме една застраховка за старост, имаме старческа здравна застраховка за болест. Защото не инвестираме и в нашия духовен живот. Защото не инвестираме в нашия смисъл. Аз все още ще бъда жив. Срещам някои приятели, които ми казват: «Дивалдо, и сме приятели от 60 години». Аз казвам: «За Бога, мълчи, нито дума». Но годините си изтърколиха, 60 години приятелство. Аз срещам приятели, които казват: «Господин Дивалдо, аз ви помня. Вие отсядахте в моята къща, спомняте ли си за мен?» Аз признавам, аз не си спомням кога съм отсядал там. Има 40 години. Аз казвах: «И двамата сме се променили, нали? Ти трябва да беше на 4 или 5 години, нали?» «Да, аз бях 4 годишно момиченце». «Ти си на 44 сега, нали? Малко са се променила». Боже мой, изминаха 40 години. 50 години. Аз виждам децата си. Те дойдоха на рождения ми ден, на 5 май. Те пристигнаха и някой каза: «Ей, старче,
Тогава аз погледнах един от тях и той изглеждаше като свършен. Казах му: синко, какво е това? И той отговори: чичо, аз съм на 50 години. Аз казах: замълчи, нито дума. На 50 години, моят син. Аз очаквах да умра млад. И моят син е на 50 години. Аз имам правнуци. И отивам към правнуци. Аз искам да дочакам моите правнуци. И така ние трябва да инвестираме в нашия духовен живот. Защото да инвестираме, как? Изучавайки доктрината на спиритизма, познавайки я, да се освобождаваме от суеверията. Сещам се за хора, които имат толкова суеверия, които страдат, защото: о, слънцето осветява леглото ми, трябва да стана от сън с десния крак. Аз се събуждам с двата си крака и не ме е грижа. Скачам нагоре-надолу, с главата нагоре или надолу и действам. Аз живея в Салвадор, а вие знаете как е в Салвадор. Това е градът на магията в Бразилия. Аз казвам на хората, когато питат: чичо Дивалдо, черната магия влияе ли ни? Отговарям им: хващат тези, които нямат характер. Защо нисшите духове са в унисон с нисши хора? Аз му подадох кърпичка и казах: аз ти давам моята кърпичка, може да направиш черна магия и на мен. Хората казваха това сякаш е за наша лична употреба. Действието на черната магия. Вземи и го направи. Не се ли страхуваш, чичо? Абсолютно не, защото аз имам карма. И божественото няма да позволи някой да се намеси в моята карма. Или би означавало, че закон не е Божия, а е закон на някой влюбен. Една жена се сближава с мен. Аз не желая. Тя прави едно заклинание. И какво? Аз умирам? Къде е справедливостта? Това е нелогично. Но има хора, които вярват. Въпрос на традиция. Някои хора казаха: о, чичо, но хората твърдят, че ако ние сготвим ватапа... Някои хора казваха: о, чичо, но хората твърдят, че ако ние сготвим ватапа или омагьосано пиле, и двете са традиционни ястияк бая, ако сложим прах от пемба, прах за заклинание от минерали и животински кости, донесете ми, ще го изям пред вас. Стига да не е отрова. Защото нашата вяра преодолява всяко препятствие. Тогава спиритизма ни освобождава от толкова неща. Аз имах много суеверия. Роден съм в провинциален град, в едно бедно семейство и вярвах в зли очи, заклинание и черна магия. Аз имах приятелка, която правише гадание на черупки. Боже мой, тя хвърли черупките и предвиди моето бъдеще. Тя каза: Дивалдо, ти никога няма да напуснеш родния си град Фейра де Санто. Аз вече съм посетил повече от 2500 града, 64 държави на 5 континента. А моят супер медиум твърдеше, че аз никога не ще напусна Фейра де Санта. И аз повярвах. Един ден, както обикновено казва хората, аз имам един герой в себе си. Напуснах родния си град и се преместих в столицата Салвадор, самичък, на 17 години. Тогава казах на баща си: искам да опитам живота. Искам да напусна този малък град. Не искам да живея като чиновник в магазин. За работа в Банка де Бразил трябваше да се проведе конкурс. Тогава баща ми каза: тръгни, нека моята благословия те следва. Майка ми каза: ще плача много, синко, но тръгни. Тогава заминах и по-късно пратих да доведат родителите ми, които починаха в ръцете ми. Това суеверно предсказание не беше нищо повече от една фантазия, един ативизъм, един обичай. И много пъти ние оставаме затворени в тези традиции. Спиритизма ни освобождава, защото е една фаталистична доктрина. Кавички. Случва ни се само това, което е най-доброто за наше щастие. Аз преживях един голям инцидент. Може би аз трябваше да умра. Може би трябва да умрете. Аз констатирах любопитни неща. Видях един разтревожен човек. Синът ми умря, каза той. Добрите духове ми казаха: той умря, защото го заслужаваше. Аз казах: вашият син умря, защото пред Бог той имаше заслуги. Но господин Дивалдо, представете си, че той беше останал парализиран до края на живота си. Там, деформиран в леглото си, убивайки и себе си, и вас, без никога да умре. Той нямаше заслуга. Да, ще кажа истината.
Той получи мозъчно сътресение в инцидента и аз никога повече нямах нормален живот. Тогава аз му отговорих, за това по заслуги, Бог го взе в Неговото царство. Тогава едно лошо нещо се превръща в нещо отлично. Разбира се, ние страдаме, но за известно време, защото ние ще ги срещнем отново. Ще получим възможността да преоткрием онези, които са ни предшествали в това велико пътуване на завръщане. И така в тази среща, която ние им импровизирахме и се обадихме, казвайки, че имаме почивен ден, има 15 дена откакто започнахме и днес имаме почивна вечер. И тя каза, нека отидем там да говорим с нашите братя и сестри. Аз помолих Едит да говори с Ваня, за да дойдеш ти тук да поговориш за тази прекрасна доктрина. Бих искал да приключа първата част, защото иначе ще свърша в 3 сутринта. Бих искал да завърша с една красива страница за онзи несравним мъж от Израел. Този толкова красив мъж и толкова благороден, който раздели историята. Защото Исус беше толкова голям, че не се вписваше в историята. Той се е родил и преди и след него историята разказва събитията. Беше един пролетен ден в Йерусалим. Земята излъчваше благоухания, приятното ухание на цъфнали азалии, а звуците на природата пееха химна на възхвала на живота. Слънцето затвори своето ветрило от пера на запад и този човек, седящ на стълбите на храма, се радваше на празничната природа на долината Кедрон. Когато оттам минала една млада и красива жена, дългата до раменете коса беше украсена с бижута. Дрехите, с които беше облечена, бяха от Вавилон. Когато тя видя този красив мъж, тя почувства сърцето си стоплено и се приближи към него, казвайки, «Назарянино, аз знам, че ти си назарянин по твоите коси и брадата ти. Аз знам, че ти си пътешественик и току-що си пристигнал, защото нозете ти са белязани от тръните по пътя. А косата на челото ти е пропита от пот. Назарянинът я погледна. Тя продължи, «Назарянино, аз съм продавач на илюзии. Аз продавам парфюми, продавам миловки, аз съм много богата. Мъжете плащат истинско състояние, за да ме имат край себе си. Днес е рожденият ми ден. Рожденият ми ден е, а вече отказах на един легионер. Отказах на един принц от Едом. Днес аз ще избера моя партньор, който да спи с мен. И аз те срещнах и идвам да те поканя в моята къща, защото днес е моят празник. Ще дойдеш ли?» Исус погледна към нея и каза, «Днес не мога. Ах, Назарянино, аз няма да ти искам никакви пари. Магаретата ми носят много скъпоценности. Аз имам сила и злато. Аз искам само да ти поканя да дойдеш в моя дом и да останеш на моето празненство като специален гост. Ще дойдеш ли?» Той я погледна под прекрасния музикален фон от природата на свечеряване. Той каза, «Днес аз не мога. О, Назарянино, нека ти кажа нещо. Мъжете се борят за миловките ми. Аз ги продавам на висока цена. Но аз няма да взема нищо от теб. Ела с мен в дома ми. Няма да ти искам нищо. Ще сложа голо момиче, рубиня от Нубия да ти танцува. Ще умия нозете ти в сребърна купа и ще подсуша нозете ти със собствените си коси и няма да искам нищо. Ела!» Той се изправя, а красотата му прави така, че жената да се влюби дори още повече. «Прости ми, аз правя така, защото те обичам. Аз виждам в очите ти един странен пламък и поради това правя така, защото те обичам. Аз не мога. Ах, Назарянин, поне ела в къщата ми и седни край мен. Аз ще гледам към теб от вратата. И някой ден ще кажа, че съм имала мъжа, който е бил добър, колкото щастието, благороден колкото пламъка и чист колкото голото острие, който е влязал в дома ми и не ме е направил по-лоша. Ще дойдеш ли? Днес аз не мога, но аз ще се отзова на молбата ти някой ден. Този ден не е близо, нито е далеч. Аз ще дойда в къщата ти и ще отговоря на молбата ти. Аз не искам, искам те днес.
Аз съм такава жена, която не приема не. Ела, днес аз не мога. И тя си тръгна по пътя, богохулствайки и изчезна. 2 години по-късно. Исус беше в квартала на Йерусалим и учеше тълпата. И тогава една възрастна жена го приближи и му каза нещо на ухо. Тя посочи към една пещера. Го попита, ще дойдеш ли? Да, ще дойда. И тогава жената го хвана за ръка, пресече пътя и достигна пещерата. Там вътре е Господи. Той усети мирис на гниеща плът. Той едва виждаше, пещерата беше тъмна. Тръгна към някой, който стенеше и плачеше. Пръстите на Исус натипаха глава, пълна с брадавици. Той си отвори очите и едно тяло покрито с рани. Една безформена глава и открити рани на лицето. Един пресипнал глас каза, «Какво искаш от мен? Бягай, аз съм прокажена». Ако си дошъл да си купиш парфюми, бягай. Остави ме да умра, защото аз нямам какво друго да продавам. И ако си дошъл от съжаление, остави ме да умра. Вече е твърде късно. Аз съм прокажена. И онези, които те видят, че тръгваш от тук, ще те преследват. А Исус каза, аз не мога. Веднъж ти ме покани на твой рожден ден. И аз ти казах, че не мога. Но че един ден аз ще дойда. И тогава тази жена отстъпи назад, почисти разранените си очи. Ах, красиви назаряни, това си ти. Защо се забави толкова? Аз те чаках 2 години, от деня в който те срещнах. Аз нямах покой. Изгубих радостта от живота си. Всяка нощ аз слагах запалена лампа на моя прозорец да осветява нощта, че ти може да дойдеш към къщата ми. И ти не дойде. Сега е твърде късно. Сега моето тяло е разядено. Аз нямам нищо, което да ти дам. Аз ти обещах. Аз казах, че един ден ще дойда. И той я взе на ръце и напусна пещерата. Докато напускаха, тя покри лицето си, засрамена. Но той я държеше със силните си ръце. И си спомни онова изречение, което тя му беше казала в Йерусалим. Той погледна в наранените й очи и каза с усмивка, «Сърцето ти да не се безпокои, аз те обичам. И сега аз виждам в очите ти странен пламък и аз постъпвам така, защото те обичам. Почивай в мир. Ако тялото ти е съвсем негодно, дай ми душата си. Его съм пастор бонус. Аз съм добрият пастир. И който ми даде душата си, дори да умира, ще влезе в живота». Жената се отпусна и умря в ръцете на Исус. Силата на вярата ни кара да изменим поведението си преди живота, да ни освободи от страстите, от проблемите, от предизвикателствата и от трудностите. Ние сме толкова малки. Затова аз искам да кажа, Господи, искам да ти кажа, че аз обичам живота. Аз искам да бъда млечния път, изпълнен със звезди. Защото нощите на земята да бъдат най-красиви. Аз ти казвам сега, след като аз не мога да бъда 1000 звезди, позволи ми да бъда една светулка в тъмната нощ, която осветява горчивината на онези, които вървят в самота. Аз бих искал да бъда щедрия дъжд, който падайки на земята я освежава. Но ако не мога, искам да те помоля да бъда чашата студена вода, която отолява жаждата на някой, който живее в самота. Искам да бъда градината изпълнена с цветя, с всякакви цветове да украсявам земята. Но поради моята бедна душа, ако не мога да стана градината, нека бъда самотна роза в пукнатината на скала, да нося красота в ултара на природата. Господи, бих желал да бъда една нива с пшеница, да слагам хляб на масата на човечеството. Но поради моята крехкост, ако не мога да стана това, позволи ми да бъда едно единствено зрънце, което падайки на земята, се превръща в 1 милион и прави човечеството богато, но благословен хляб. Бих искал да бъда високата планина,
От върха ще виждам цялото човечество, но нещастен и сам никога няма да съм. Нека бъде една скала, павираща пътя, по който героите маршируват към тълпата. Аз бих искал да бъда една овощна градина с озрял плод, за да сложа край на глада на човечеството. Но аз съм нищо, освен едно дърво без клони, което хвърля сянка на земята. И тогава, когато някой мине пътя ми, самичък, аз може да попитам: здравей, на къде отиваш? И ако той ме попита: ти кой си? Аз съм твой брат, аз съм твой приятел, подай ми ръка. Аз ще тръгна с теб, редом един до друг. И ще извикам: Господи, аз искам да съм един поет, музикант, артист, оратор, за да утвърждавам красотата на Твоето Евангелие. Но аз съм толкова клет, липсва ми умение, магия, изкуство, плам. Нека поне ти кажа: благодаря ти, Господи, за дето съм се родил. Благодаря ти, Господи, защото се уповавам на теб. И благодаря за Твоята любов. Благодаря ти, Господи. Благодаря за вниманието ви, дами и господа.